Страшилище за снежните човеци. По Йордан Радичков. Моята скромност не ми позволява твърде много да говоря за себе си. Гледам повече другите да похваля, а аз да остана в сянка. Казвам се Джиф. Както виждате, две фъта имам в края на името си, защото малко нещо съм благородник. Драги ми господине, винаги се обръща най-учтиво към мене, а ако не може да мине без забележка, то той до такава степен ще намали забележката си, че тя става дребна, колкото едно забележче. Зимно време, щом падне снегът и усетя, че ми е студено, ставам свиреп като тигър, страшилище за снежните човеци. Другите връбци се свиват покрай комините, някои дори се напъхват вътре, да се стоплят на пушека. И излизат оттам по-черни от куминочистачи. А аз се разхождам свирепо по покрива и само чакам на хоризонта да се появи снежен човек. Щом снежният човек се появи, надавам боен вик и се втурвам стремглаво в най-открит бой. Снежният човек, добре въоръжен, стои важно и воинствено, но що ме зърне, го виждам как целият започва да трепери. Втриса го и не само сърцето му, ами целият замръзва от ужас. Пък аз само това и чакам, да замръзна от ужас. И като захвана, фраз, та му отсичам носа. Неговият нос е обикновено от морков, а пък ние, връбчетата, много обичаме морковите през зимата. Моите приятели се крият по дупките, с едно око гледат страшната сеч, а с другото жумят от страх. Щом видят, че снежният човек е останал без нос и носът му се търкаля по снега, те надават радостни възгласи и, вдигайки невъобразим шум с крилата, дотичват да се гущават с носа. И всички ме поздравяват. Уфу трепери в своята юнашка фланелка. Но и той ме поздравява. Преди да започне да яде. Пилк ми изтананиква песен. А драги ми господине ме потупва по рамото и все повтаря. Бравос, драги ми господине, бравос, бравос! А аз най-скромно стоя и викам на нашите. Яжте, момчета! Докато сте с мене, гладни няма да ходите!